Господин Ивайло Спасов, вашата тема е математическата гимназия. Ако желаете нещо ново, освен това, което сте изложили в писмения си доклад, имате думата в рамките на 2-3 минути. Благодаря, госпожо Топчева. Моята тема не е само математическата гимназия. Аз имам 4 предложения за малко над 1 000 000 лева. Но това, за което бих искал да се изкаже, е да уточним някои неща, тъй като отговорните лица са тук и общественото обсъждане е неговото място. Медийните изказвания, които са към настоящия момент, нали се говори за започване на строежа на математическата гимназия, на отредения за това парцел зад хотел SPS, който е 34 декара. Но това, което на мен не ми стана ясно и за това предлагам като част от собственото финансиране в настоящия бюджет да се заложат 700 000 за архитектурен конкурс, е това, че този архитектурен конкурс към настоящия момент за него не става дума. Начина по който се представя началото на строежа на математическата гимназия, имам някакво усещане, че ще стане на инженеринг, за бързичко и така нататък за това. Виждам, че господин Димитров вече иска да вземе отношение по темата. Искам да разбера следното нещо. Предвидени ли са в тези пари, които се кандидатства по програма на Министерство на образованието, а организирането на архитектурен конкурс? Тази тема е много актуална, още от предишния мандат. И предишният главен архитект също го изтъкна, че е необходим архитектурен конкурс, а не просто, защото трябва да започнем строежа тази година, което е чудесно. Да, и второ да нещо, само за да може да не ви отнемам повече време, по второто ми предложение от четирте, във връзка с това, че е крайно време община Пловдив да направи собствена онлайн платформа и да замени настоящите сайтове, които съществуват. Моите впечатления, за съжаление и резултатите, които показва едно мое научно търсене. В момента има множество сайтове, които обслужват цялата администрация на Пловдив, включая районните кметства, включая общинските предприятия. Всеки на парче си е направил някакъв сайт, в който представя услугите, които предоставя на гражданите, както и друга информация. Сайта на община Пловдив, няколко години предлагам редизайн за него, но вече считам, че изцяло трябва да се смени цялата платформа и тя да стане интегрирана за всички районни кметства и всички общински предприятия. Да се спре да се ползват имейли в АБВ, да се ангажират всички институции с ползване на поддомейни към Пловдив.бг и гражданите да имат интегрирана система, в която не просто да получават информация, а в която и да дават обратна информация. И само искам да уточна нещо, което съм казал и преди, че община Пловдив прави своите анализи за качеството на предоставените услуги на база на изключително оскъдна информация. Мога да говоря с цифри, 0,02% от извършените административни услуги се ползват за правене на годишен анализ. В район Централен се заложи една добра практика с въвеждане на интерактивен таблет, за което ги поздравявам отново, с който търсят веднага обратната връзка от гражданите на място на гише в Центъра за обслужване на клиенти. Но това не е заложено в други райони, нито в голяма община. Не само това. Качеството на услугите, които предоставя община Пловдив, наистина е високо. Но гражданите не знаят за него. Именно на база на оскъдната обратна връзка. И затова моля, предложил съм 300 000 лева. Виждам, че господин Темелков, който има опит в IT сферата, може и да предложи по-голяма сума, но може да се раздели дори в 2 бюджетни години. Да дадем старта сега, защото в началото на мандата е времето, в което ние трябва да отворим всички канали за комуникация с гражданите, не по средата, нито в края. Много ви благодаря. Господин Димитров, по темата математическа. Само за математическата гимназия, знаете, че още от преди 3-4 години ние тема, говорили сме с вас, успяхме да локализираме местото зад хотел SPS. Вчера имахме и среща или онзи ден с Съюза на българските архитекти, с председателя. И имахме така поощрение за това да направим конкурс за проект, което е изключително важно. Защото това, което е рисувано преди 80-те години, мисля, че да започнат една визуализация с идеи, е много мащабно. Средства, които се надяваме да имаме от
Монската програма са 7,5 милиона. И силно ще работим за това да имаме дофинансиране с цел започване на изграждането на математическата гимназия. За това математиците в Пловдив да си имат свой дом. Подемахме инициатива за разпространяване на идеята във Фейсбук и така нататък. Но това няма да спре да се работи. Така че отговорът тук е твърдо да, ще имаме конкурс. Той ще бъде с оглед на това, че има много модерни нови решения и няма да бъде едно стандартно училище. По-скоро ще бъде съобразено с новите изисквания и в сферата на IT. Но няма да бъде нещо мащабно. Там са били заложени преди години и аула, общежитие, олимпийски басейн, футболни игрища и така нататък. Аз мисля, че трябва да се съобразяваме в рамките на средствата, които ще получим, за да имаме започване на изграждането и след това надграждане на самото училище. Големи проекти, които в годините са стояли незапочнати, мисля, че на такава ситуация ние сме се нагледали. Относно сайта и неговото развитие, ще дам думата на господин Темелков. Само една кратка реплика, извинявай, че съмесвам, защото ние също го имаме като предложение. Ние сме казали проектиране в нашето предложение за 450 хиляди. Понеже сме имали тук в годините опит с конкурси, такива особено архитектурни, помислете много добре да ни няма да дадат две години в провеждането на тези конкурси и да се забавим с проектирането на математическата гимназия. Извинявам се. Господин председател, господин кмете, само да добавя две изречения за мегето. Вие казвате 700 000 лева, но най-вероятно това не са за идейния проект, това са за техническия проект, защото 700 000 лева за идеен проект е една безкрайна сума и най-вероятно се базирате на този, който е в проекта във Варна, защото горе-долу там струва толкова без ДДС. Сега, ние с архитект Желязкова, когато седнахме да говорим за проекта за мегето, разгледахме доста детайлно нещата и преди да почнем да проектираме, по-скоро анализирахме нуждите на базата, на които имат математическата гимназия. Тоест, ние направихме първо техническо задание. Преди да почнем да правим идейни проекти и всичко останало, трябва да знаем това училище как се развива. Ние имаме много добро техническо задание, разделено на три етапа за момент. Фокусирани сме върху първият етап. Първият етап е сграда, не терен, защото доста така има разлика, но сградата е около 10 000 квадрата. Според техническото ни задание. И главният инженер на общината е тук и той може да допълни, ако нещо така изпускам. Като тази сграда, този първи етап е остойностен на около 18 милиона лева. Казвам ви го съвсем директно, за да знаете, че ние с господин кмета, господин Димитров, правим всичко възможно да осигурим тази сума още тази година. И ще намерим начин да осигурим с нашата воля. Естествено, няма да изпуснем сумата от 7 милиона и половина от МОН, защото това, че ни достигат парите, не означава, че трябва да ги върнем. И с него сме го коментирали, че на всяка цена ние трябва да ги спечелим, за да започнем проектиране, строителство и ще има конкурс. От гледна точка на идейния проект, който ние имаме стар проект, който наистина е устарял. Ще трябва да се направи нов при всички положения в идейна фаза. Ще трябва да се направи конкурс, който може и който има желание да дойде да го направи, ще го представим в широката общественост и най-вероятно ще изберем най-доброто. Без значение дали това е български или международен архитект. Ние търсим най-доброто за нашите деца и също така сме заложили в техническото задание развитието на тази гимназия, защото ако сега заложим сегашните нужни бройки, това означава, че след 10 години те пак ще са ни малко. Тоест идеята е строим етап 1, местим учениците, решаваме си проблема с досвоения режим, който седи в основата, нали, на цялата таулия с математическата гимназия и гледаме напред към етап 2 и 3, които няма да засягат по никакъв начин обучението в етап 1, за да не се получава дискомфорт до теб да има строителна площадка, където да решава задачи и да ходи да печели медали. От гледна точка на дигитализацията, повярвайте ми, приемам всички съвети и мнения и то доста така отворен съм за всичко, но ние много добре знаем проблема на недигиталната ни аналогова община. Преди обаче да си оправим бюджета, преди да си оправим структурата, преди да си оправим екипната работа, преди да се стиковаме, ние не можем да почнем просто дигитализираме и да правим един сайт с всички възможни услуги и да се отворим към общината. Имаме много сериозен план. Първата стъпка към това е географската информационна система. Тя ще улекоти изключително много администрацията на общината, защото така ще предостави функции, които са много положителни и за граждани, и за администрация. И ще оптимизира процесите и най-вече цените. Например, в момента, ако не ме лъжи паметта, една виза при нас да изкараш, струва 150 лева и отнема доста време, защото се роват по едни архиви, папки, това е абсурдно. Това ще приключи съвсем скоро. Ние ви го гарантираме. В София това нещо мисля, че струва 30 лева и 5 работни дни през ГИС.
Нали разбирате какъв дисбаланс има Пловдив в София в момента? Ще се опитаме да ги настигнем в това отношение в обслужването на точно тези услуги. Направили сме няколко срещи с господин кмета за различни много хубави дигитални услуги, свързани с община Пловдив, включително и с Стария Пловдив. Ще комбинираме всичко в едно. Ние и в случай, както казахте, аз имам опит и знаем какво правим. Тук вече не е на парче работата. А от гледна точка на детски градини на администрации, мисля, че по закон всеки е длъжен да има сайт, който, нали, може би е добре да има едно обединяващо място. Понеже да не ставам така просто да отнемам времето, това, ако имате други въпроси, съм склонен да ви отговоря. Само да уточня и даваме думата на другите хора. Значи тук не става въпрос за дигитализация на услуги, а за възможността за интегрирано представяне на информацията от община Пловдив към гражданите и интерактивно събиране на обратна връзка. Защото вие хубаво казвате сега, ние имаме техническо задание, тук, нали, много е хубаво на някакви етапи и така нататък, но единствената информация, която гражданите получават от това, е от ваши медийни изяви. Реално, искам само да припомня за проекта за Водната палата, защото тук има много участници в тази сага, нещата не могат да станат в последния момент явни и публични. Изнесете ги сега, само че нямате добра платформа, на която да го направите. Затова аз призовавам да се започнат наистина стъпките към това интегрирано построяване на тази система, която да обхване цялата администрация в града ни. И Пловдив, между другото, може да бъде пионер, аз съм изследвал други общини, Пловдив може да бъде пионер с такова обединяване, тъй като е град с районно деление и такова обединяване няма в България. Разбрах и по отношение на обратната връзка на гражданите. Разбрах ви чудесно, разбрах ви, но може би малко изпреварваме събитията. За момента ние имаме едно техническо задание на базата на нуждите на училището, един анализ. Имаме събрани документите за собствено виза, скица и всичко останало, които сме ги подали към МОН, защото срока беше 10 януари. Ние не сме готови с проекта, няма да започваме строителство. Ще има доста широко обществено обсъждане. Работиме с всички експерти от отдел образование. Това не е нещо да погледнем нагоре в тавана и да приключим. Така че не изпреварвайте събитията. Разбирам вашите притеснения. За пробива за Водната палата аз една година по-рано казах, че е добре да го обсъдим доста по-добре от това, което стана, и проектът се провали. Имаме опит, спокойно. Не изпреварвайте събитията. Благодаря. Не ги изпреварвам. Благодаря на господин Темелков и на господин Ивайло Спасов за актуалната информация и искането му за пореден път ние да подобрим работата си.